Здравейте хора, аз съм Epic Gamer, създател на BA Gamer Entertainment и днес отново ще играе Need for Speed World, но този път реших малко драк да поразцъвкам. Това е Nissan GTR Spec V R35, нали? И колата е пригодена специално за драк състезания, тя е Redeem God или така наречен Gift, който даваха миналата Коледа и аз, разбира се, успях да я взема. Така. Единствената промяна по тая кола е, че сложих мацка на капака, нищо друго. Като взема кола, поне гледам да я запазя. Но през колко хора е минал тази акаунт, колко пъти съм продал и съм го си го купувал отново, не е завярвам. Та, това сега ще ви покажа частите на колата. Чакай, какво става тук е? Какво става, бе? Излизай. Така, това са части на колата. Виждате двигателчето. Ето тук. Глупости, глупости, само две звезди. Опа, една част с 4 звезди, да не повярваш. Единствената ми част в тази кола с 4 звезди. Ето затова дига толкова рязко овервал на колата. Колкото го дига, дига го с 6 някъде. Сетай. Ето скилчата ми, по една звезда, по две звезди, две звезди, две, три и тук няма никаква звезда. То това мисля, че беше превед скил, да, превед скил. Само за Дракуля. Ето. На тази кола няма неон, защото неона не е ходи. Какъвто и да вида, просто не ми харесва нещо. С този неон. Стъклата са бели. Колата е японско производство. Ето, Japan. Имаме картинка Bright и, нали, драг, Nissan. И както винаги в коледния дух, имаме коледни лампички и текст Хо-хо-хо. Също така виждате скелета на колата, за да не се вдига нагоре. Нали? Ето отново хо-хо-хо. Разбира се, в коледния дух. Отново същия текст с логото на колата, на играта. И една мацка, която за жалост не е гола, но пак става отново в коледния дух на играта. Или поне беше в коледния дух тази кола, когато беше коледа. Сега сме февруари месец. Март, моя грешка. Вече не знам даже кой месец сме, кой час сме. Всъщност е почти 12, така че днес... Ай, не, аз взимам кар пак. Отново, не пак ли. Ще погледнем малко как вдига скорости. Ай, ви кажа, малко съм поизморен, че не знам какво говоря. Това сигурно ще ми е последният клип на тази игра. Ето е количката. Имам една идейка да събера тия два диаманта, че са много близко тук. Да ви кажа, аз даже диаманти не събирам. По принцип не събирам. Ето тук от 3 дена. Миналата година бяха 160 дена. А тогава аз бях много запален по тази игра, сега ми поумръзна. Просто много хакери, много нещо станаха.
хората са такива нобари, че вече не знам. Нобари имам предвид само хакои дирят. При почна снимам клип, играех с едно хлапе на 13-14 години, Удака се пише. Удака Радко или накратко Разустин. Но все пак той мрази да му казват Разустин, затова му казвам Радко. Радко Пиратко. Така, пращам много поздрави на моите приятели Марто Супермена с профил в YouTube Network Speed World Preview Card и на другото ми приятелче най-големият в интрото Evil Monster Money. Така се казва. Ако чувате някакъв звук от мен, то пуша цигара, както обикновено. Пуша по една кутия. Трябва да ги намаля. И нека малко драг да поиграм. Това не е драг, сори майна. Тази кола е подходяща само за драг състезания. Не е богатчето, тая кола е нищо. Така, сега ще им напишем... Hello... А, че аз изобщо не пиша, бе. Hello... YouTube... My... Так му ще пиша My name Epic Gamer. И така... Отново виждам, че фъпасото ми пада. Да, защото интернета ми е натоварен. Аз съм на Vivacom с рутер. И хоствам ми Minecraft сервер. Също така имам и GTA сервер. И... Имах и CS, ама не ухоствам. В CS няма хляб, хора. Безинтересно ми стана. А, следващия ми клип тази вечер ще е на CS. Поне малко се разведря. Да се разсея малко. Говоря пълни глупости. Ето, че почна състезанието. Газ. Перфект. Дай, бейби. Какво ми падна в... Са хакери и финишираха първи. Ами вече няма да играя Network Speed World, това ми беше последният клип. Айде, довиждане от мене и аз вече съм бахти шибанти хакери, ай чао. Как може такива хакери, майка му?